Здравейте, аз съм Шерл Хекс и както се видяли от заглавието на този клип, днес ще ви покажа Batman мода в GTA, мисля, че е невероятен. Обаче, докато го инсталирах, май съм объркал някои от текстурите, защото виждате в момента как ми се вижда лицето, все още не съм си пуснал костюма, което е малко странно. Жено, ти ме блъсна! Сега е време да викнем Batman да те пребие! Остави! Batman разява правосъдие, хора! Това е текстура. Няма нищо специално в този костюм, просто една текстура и затова ви казвам, че може би съм объркал нещо, докато съм слагал, понеже би трябвало ето тази маска в момента да не се вижда. Поне така предполагам, пък може да се вижда, нямам никаква идея. Модът се активира по-скоро, тази текстура, нали, на костюма се активира с F7. Ще може да си я свалите, ще сложа линк в описанието, ако не забравя. Ако не, просто напишете Batman мода в браузъра и ще... What? Какво? Мина току-що нещо голямо. Освен това, Batman разполага и с един много готин Batmobil, който е там. Е в момента, Аз тук съм си записал с кои бутони, нали се викат тия прости. В момента той е до мене и ето така. Значи, където и да сте, просто да речеме... Чакай да си включа безсмъртието. Така. Да се върнем, да речеме, да се телепортираме. Къде да се телепортираме? Ей тук, това не знам къде е. Някъде е на майната си. Така, да речем идвате тук и ако искате да си викнете Batmobile, просто цъкате N и... Айде, пътувай. What? И така, рестах си GTA, за да ви покажа отново, така, как се вика колата, понеже видяхте, че предния път нещо бъгна и не тръгна. Та просто цъкате N и ето, че колата е тука. Batmobile is market on the, там, минимапа с бялото, така, той се движи, което е много готино. Така, качваме се. Това е някое превозно средство, просто с текстура, но мисля, че изглежда брутално. Движи малко бавничко, но... Какво да се прави? Ние може да си му включим по принцип буста, ако искаме. Така, момент, първо да се направим безсмъртни, защото има някакъв шанс да умреме. И след това да му включим леко Speed Boost-а, който... И аз не знам как се активираше, забравил съм. Така, все тая. Опа, така. Освен това, докато сте в Batmobile, ей сега ще ви кажа това за бутоните, кое са с какво беше. Значи, това е смолка за Batmobile, с буквата К. Ето така. Може да бъдете... Наистина един истински Батман, който... Знаете, че той си пуска бая пушек по принцип. Яме как е на фърст пърсъл в тази кола? Горе-долу не е толкова зле. Държиме леко там нещо, дето изобщо не съществува по принцип. Но... Абе, доста добре се справя мочето. Пушекът реално не излиза като гледаме отзад, но като... Ей така, минем отпред-назад. Се вижда. О боже. Лошия Батман е тука. Освен това би трябвало да има едно за скачане. Ей, сега ще ви го кажа кое беше. Ей, това с лай. Опа! Така. Парашут! Леко не се отвори парашутът. Това става с лай. Такова. Той е за катапулт мода. Момент сега. Батмане, момент да ти включа супер спида, защото си наобавен нещо. Дай се, Батмане! Дай! Така, качваме се в Батмобила, защото сме батка. Батман батката му викали. Така. И да речем пак така, ходиме си на някъде. И цикате лай по едно време и I believe I can fly. И после просто... Не! Добре. Леко майно отседихме това. Викаме си Батмобила тука. Сега не знам защо, но сега ми идва, което е странно. С Ото по принцип трябва да си викаме едно друго нещо, което обаче не ми идва. Някакъв Батпот. С Бито е някакво друго, но тези неща си нямам никаква идея защо не ми идват. И за момента ми работят единственото тези. С като смолка. С лая катапултирането
И съседно да си го викна просто. Та... Дайте да пробваме едно нещо, така, първо. Best fail ever! Ела тука. Така, сега поне ми идва залазик от преди. Изобщо не забелязах, че съм под мост. Така, дай малко газ. Дай малко смок, така. И дай сега! Искам да пробваме едно нещо. А между другото, сега може да си летите колкото си искате. И нагоре, и надолу, просто това си безкрайно летене, така че... Мога да си използвате и мода просто за да си летите нагоре, надолу, нагоре, надолу. Така, по-нагоре не мога ли? А, мога, ето. Лета си нагоре, хоп. Мало да рекме лимита. Така. Да, мисля, че това е максимума. Поне не иска да ми качи повече. Ми се тая, искам да пробвам едно нещо. Така, просто трябва да се забия някъде. До някоя кола, момент. Явяме, Батман! Ще успее ли Батман да мине на first person под моста? Да, минахме, да кажем. Успешно. Така. Искам да пробвам дали това, дето е с катапултирането, работи на други коли. Ще бъде интересно, ако работи на други коли, понеже знаете, че Батман бил по принцип е специален за това, има такава седалка. А тези по принцип нямат, но би трябвало, понеже това е мод, да става и на това, да. Значи това става на всяка кола, което е много кул. И дай сега да направим втори опит за минаване под мост. Така. Засилваме се, засилваме се, засилваме се, засилваме се. И... Батмане! Не ми давай така. Батмане! Let's do it! Just! Добре. Наполовината. Имаме напредък. Това е... О, боже мой. О, боже мой. О, боже мой! Ти бутна Батман! Ти бутна Батман! Може да бъде добър, но може да бъде лош. Батман терориста му викали. По принцип костюма му изглежда малко смешен наистина, но... затова аз не мога да направя абсолютно нищо. И преди да свърша с този клип, искам да ви покажа още едно нещо, което изобщо няма нищо общо с Батмана. Но искам да ви го покажа така. Включваме картата. Трябва да отидем ето тук. Това го поставих по случайност и... Така. Искам просто да ви го покажа. Летиме! Добре, добре. Батман! Лети! А така. Това е готино, че може да си летите и така и без кола. Просто разкочите. Надолу! Момент, изпуснах пряката, изпуснах пряката. Ей, тук трябва да седи. Добре, лошо призмяване. Момент сега. Не съм сигурен къде точно тук беше. Дали беше на това триъгълниче? Е, на това триъгълниче беше, бе. Аз къде отидох? Така, Батмане! Така, отново трябва да... Скок не става. Момент, че си дам и супер джъмп с надеждата да се кача тук отгоре, за да мога да полета. Айде, Батмане! Вярвам в тебе! А то директно с скока става, бе! Ма то няма нужда, ето аз съм тука. Така. Айде, де! Да, малък фейл, Батман! Та, добавих ето това нещо, момент да махнеме всичко това, да не се вижда. Ето това. Optimus Prime в GTA статуя. Просто това нещо изглежда невероятно. За жалост, това е само статуя. Аз опитах да добавя и такъв костюм, който да бъде... Нали, аз да бъда Optimus Prime. Но за жалост не успях да намеря и... Поне трябва да ви го покажа, понеже сега ще го махна след клипа и няма да имам възможност да ви го покажа друг път, понеже си е доста занимавка. Та хора, това мисля да бъде всичко от този клип, надявам се мода да ви е харесва, ако така ще може да си го изтеглите долу в описанието, както казах, ако не съм забравял, ще сложа линк към него. И ако ви е харесва клипа, харесайте го, за да има още такива клипове и чао-чао!